То въпросът е да видим клипа дали ще фане дикиш, дали ще има горе, не е само за шак. Да видим дали ще се индексира. Сега като го кръстим, много кръстим всякакъв. Ефтин хотел, скъп хотел, хубав хотел, най-добрият хотел, нещо си. Ако това фане и се индексира, най-добрият хотел в София. значи има брутален пазар. Значи ставаме експертни. Значи ставаме, баце, директно ставаме рентирани. Ай. Ще спукам па камера и чукай. Те гледаме. Като се върнем малката ще е на 4. Пък дитка ще е сменила патрона. Но, няма нищо.